Мочо, види ли оная щилюбица? Е, видя я. Е, ареса ли ти? Е, нема да я купувам, че да я аресвам. Как тъй бре? Нали ни е снаха? Не ни е снаха, ма. Гостенка ни е. Нашия Настас тъй ми рече. Бе, гостенка, на те па къла ти изкуфял. Бре! О, ти да видиш аз. Вчера у зимника да видях. Ама целуване. Целуване да видиш. Умрях от срам. Как срама нямат тия хора? Че како като са са целували, магицо? Те сега урата за щяло не щяло са целуват. Ти друго ми кажи. Влиза ли ти в око? О, ти брегочо. Да не си я зяпнал и ти тая щилювица. Е, бе бива си я. И в лице, и в снага, и в ноги, а само дето оди много заголена. В устана и къс, всичкото и са види. Ама то днешно време, както вари светът, мои чисто голи да тръгнат. Това думаш, бре, дочо, дали и това ще стане? Ако го доживеем, ще стане и ще го видим. О, Гочо, аз нищо такава резилия у къщата ни. Е, че то кой те пита? Белким да са като нас едно време, моите потури петоки имаха. И калцуни, и навое, и царгули. Само пояса ми бе 10 аршина. Та едва го завивах. По 20 пъти се завъртах. Па ти доде обличеш твоя фустан. По половин сарат съм да чакал. Тъй ли бе? Свободу бе! Готово. Той бе, той. А, мълчи тогава и не се бъркай в работите на младите. И да не съм то усетил, че зяпаш през дупката на плевника. То нащо какво бе, мина са. И тяждото ще мине, и още по-друго ще дойде. Светът е това, върти се, чули? Чух. Бива, дъщи, бива. Не. Радо, аз не давам. Седни тук. Бачо ти Настас се заплеснал там по оная щилювица, баща ти също,
Па ти сега си решила да ми водиш други обосници у дома. Не давам. Мили ли? Айди остави децата, ма дърта! Е, добре, щом така си рекал, а после да не се каеш, да не кажеш, че и тая тръгнала по ергените. Мама! А, ея, моята дружка идва. Лазай, лазай, Лилке. Добър вечер, Стриногицо. Добър вечер, Чичелгочо. Добър вечер, Лилке. Седай там. Сядай, моето момиче. Сядай. Сядай. Да си похортуваме. Ей, Лило, какво стана? Оная ни майка ти много се кахари, че Петела ви избягал и цяла седмица го няма. Намери ли се Петела? А, за вчера Петела сам си дойде. Ама, жив да го оплачеш, беше много гладнял. Е, че, де се е бил дяналто е Петел, бре, Лило? Комшията бе е Станчо Хитро, го бил скрил. Петела си дойде с картичка на врата. Прибирайте се, Петела, че ми обоска мюрдията. Що носиш тая пушка, бе? Тъщата има рожден ден, бе. А, купил съм и обици. Е! Аз за пушката те питам. Що мъкнеш пушката? За да й пробия. Ошенца та-та-та! Само гледаш, де да се напиеш. За къв дявол са домъкнатил къщата ми, бре? Че и децата си мъкнеш. Какви деца, бре? Те моите ли са, бре? Ти чие си? На Сочо. Ам ти, бре? Охо, евеч, на кого си ти, бре? На Сочи, размотаното. Бе, иначе са моите. Що ще идете тук, бре? Мама ни праща, тя ще ражда. Пусни през тата по гръбце. Пусни, пусни, пусни. Яйла, Сашко, тука. Яйла, седни до мене. Хайде. Я да те питам нещо аз. А тейко те бие ли те? Не. А, не. Не ми се верва. Ами, аз съм бесетото на те. Докато стигне до мен, се изнаря. Динко води със себе си. Добър вечер. Лази, добра, добра. Добра да е, добра.
Седай тука. Да. А, така. Де ходиш бе, майка? Тя сестра ти е отдавна наклади седенката. Одих у Дамян Кацаря. Да му река, че оная бъчва за зелето дете направи тече. Арно си сторил. И той що рече? Питама дали зелето излиза. А, тъй. И? И ми казах му, че не излиза, ама водата тече. А, ми накрая ме отряза, че грешката била моя. Кога съм му поръчвал бъчвата, не съм казал, че ония ще торям вода. Фух, да му плюя на мъщурлъка. Я иди долу в мазата и напълни половин менче с вино, че нещо се ядосах. Бива, бива, добре. Ай. А, Авер, напълни менчето горе, че аз съм нещо ядосан. А, няма нужда, няма нужда. Напълни менчето до половината, то на млад човек не му отива да се ядосва. Ей, Динко, върви ли ергенлъка, върви ли? Върви, че готчава, върви. То ергенлъка върви, ама я стой малко по-надлеч от нашата щерка. Ти радо срама нямаш ли? Их, мамо. Гицо, ти пак зяпа срещу децата. Е, па що съм ви сторил тъманищите, мастерно Гицо? Колока ти, мамале, тате, а? Какво са? Ей, що? Сестра ти Динко са за нас, ама няма да стане тяхната. Че какво му е на Динко? А верми, умен е, работлив, един на майка и на баща. И най-важното, няма с кой да дели. Ага. Тъй, сине. Ама той и нема какво да дели. Абре, сине, я ти вземи и хвърли око на тая лубавата лила. Три ногито! Я е виж, убавица и работница. Па ти се по оная щилювица се влачиш. Много и маличка, мамале. Е, Настасе, мъничка е, ама то с мъничко се почва. Айде, ставай и ти да закачаш момата. Айди, айди, майка ти ли ще толчи, бе? А, Лалки, дай една целувчица. Нищо. Не, вземи се тога, сина. Нищо. Видя ли ме? Видя ли, че е малка? Казах ли ти, че щулеца си за мен? Кажи, кажи. Моля да ми дадеш 100 гроша назаем. Колко? 100 гроша? 100 гроша назаем. Е, пана, вземи си.
Момчо! Какво? То нема нищо, бе! Епа, нема! Нема! Щото не си върнал предишните! Сто гроша! Ама, знаеш ли, я не спим, жената също не спи. Ама мислим! Мислим как да ти ги върнем. Ама не мога да измислим нищо. Зато и сега ти мисли, как ще си ги вземаш. Бати Сотире, жначка труди сега, как ще кръстите детето? Опа, да знам. Срамота! Трябва да дадете име на детето. Па, не знам. Тате, кръсти го на тебе, дай му твоето име. Добре, ама аз дали мога да карам без име? Абе, Сочо, тебе ли ти викат смотаното? Пък децата ти все първи на школото, все рано стават. Как ги научи? Селото село ги паля. А как? Много лесно. На пет парчета ставим един чип нови цървули и който стане първи, той ги обува и отива на училище. Дядо Гочо, истина ли е, че белите ягнята ядат по-малко царевица от черните? Истина е. Но защо? Затова, защото белите ягнята са по-малко от черните. А ти вярваш ли дяволите? Епа, вервам, как да не вервам? Е, дали съм се оженил за сестра им? Всеки да каже кой каквото знае. А? Много хора, шарен свят. Аз знам за заралиите. Нали ори войник там? Те се хвалят, че като посеят на пролет копчи, изникват цели балтони. Толкова си плодород на земята. А така с едно време одих с тате на търговия в Троянско. Там, като продадат сиренето, остават саламурата. Че после да си правили попара с просеник. А знаете ли, що живея тука?
А не само Самоковско, откъдето ми е родата. Що? Защото ако в Самоковско никой е пиен 3 дена, няма да може да види летото. Аз пък да ви кажа, кой доча за нея Сливен. Е, и какво видя там? Ебе, остей се там, наведеш се камък, правиш се вятър, обърнеш се циганин. Мене, пък мама ме сакаше да ме жени за Радомирец. Отете и тя. И какво стана? Развали ви се работата? А, аз не ръчих Радомирец. Они всичките са с по-дълги десни ръце. Оти са бузаджи. А пък аз еднъж ходих на сбор в Габрово. Ама и че не беше угол. Защо? Защото там играят урото по терлицата, да чували си влевската музика. А, чуйте какво ще ви кажа аз сега. На младени одих на горбето Свищовско. Таман откриха железницата. Свищовско правиха така. На Свищов се качват в първа класа, защото да се изфукат, бе. А па на другата спирка слизат, за да си купят билет за трета класа. Децата, сватби ще дигаме. Къщата убава, ама двора тесен. Какво ще правим, Магицо? Тос пък за кво се закахарил? Лесна работа, бре. Ще разтурим къщата и ще разширим двора. Ама, той и ракия ще трябва. Ще трябва ли? Настасе,
Ти какво направих оная ракия, дето я пекох ти у Кърков? Абе, тате, ние пекахме я, пекахме я и се понапихме. А? Се сбихме и разяхме ракията. Ама вие маскари с маскари! Абе, Гочо, абе не се е досвай, бе. Тъй поне са се сбили само един път. Иначе ще е всеко и вечер да се бият. Е, за това не обичам аз в тежката работа. Лани с Жеката си купихме едно магаре да го ползваме заедно. И като се прибирахме от пазара, он ми вика, коя половина избираш ти? Умно! И ти коя половина избра? Е, как коя? Без да омисля много-много, веднага избрах предната. Браво! Браво, ама он зачисти задницата на магарето и ми рече, ето аз свърших моя дял, сега ти върли купи ечемик да го нахраниш. Абе, нема ли някой да запее в тая къща една песен? Душицата да ми сгрее! Аз ще ти изпея, дедо Гочо. Айде, Ради! Айде! Мали лайне, била ли си лача? Мали лайне, била ли си лача? Била съм го, и пък ще губия. Била съм го, и пък ще губия. Суха съчка, тънка плечка, додо валенака, мала наклоника, подъвника, и пък ще губия. Да донесе смагането вода, да донесе смагането вода, да опеле надежка, дрежка, да опеле надежка, дрежка. Суха съчка, тънка плечка, додо валенака, мала наклоника, подъвника, и пък ще губия. Да опеле надежка, дрежка, да опеле надежка, дрежка. Пътна радка, бялата забратка, пътна радка, бялата забратка. Суха съчка, тънка плечка, додо валенака, мала наклоника, подъвника, и пък ще губия. Мали лайне, била ли си лача? Мали лайне, била ли си лача? Била съм го, и пък ще губия. Била съм го, и пък ще губия. Суха съчка, тънка плечка, додо валенака, мала наклоника, подъвника, и пък ще губия. Браво! Що ритна, бе? Какво е? А! Къде е Рада, бре? А! Де е Рада, бре, Настасе? Ми е чини мисля, че пристана. Честит ти пристанушка, бабай Гоча, на здраве! Ей, хубаво, хубаво това, бе! Ей, да пи ми за пристанушката! Репох ти аз! Репох ти аз да не правим тази пуста седянка! Ама ти остави децата! Тича да търсиш щедото ми! Тича! Радка, зима, Радка! Бъде суцире! Бъде суцире! Идам единко! Чакай, мастро! Бъде суцире! Бързо, че тъща ти падна в кладенеца! Аз от този кладенец вода не пия! Ай, почваме сега с Миглена! Чак, перуката ми фръхна. От силата на звука. Тъй ни бе, ма! Тъй! Ама не се смейте, отстрани! Не служира тебе си отпред. Направи, служира тебе. Учваме си хилени ухо. Щелювичка, щелювичка ще и... За мене. Какво беше, бе? Стълювете да е за мене. Това ми беше репликата. Ама аз я забравих, Сашо. Прибирайте се, Петела, че ме опоскаме видеото. Е, за това не обичам аз сорташката работа. Оня ден с Жеката си купихме едно магаре от пазара и се чудим кога го правим и викаме... Ще моите ли съм? Ти на кого си? На Сотир. А? Сотир! Сочи! Ставайте да ходим! Къде ще ходим? Целото село ги паля. Така е. Как ги научих? Ами не знам и аз. Теората сега за щяло и не щяло се целува. Теб какво ти влиза в око?
О, Боже, каква бе? Ти защо смееш, бе? Ти защо се смееш? Айде, спасаваш. Фу, да му плюя на майсторлъка! Я иди да донесеш половин менче вино долу в мазата, че нещо се е досък. Той няма втори, добро, няма нужда думи.